Здравейте, днес започвам нова поредица на Pro Evolution Soccer 12 Become a Legend. Аз създадох си мой играч с моето име, всичко. Така нямам ерикос и в някакъв се измислен отбор, ето го мой играч. Да, още нищо почти не е развит, но все пак сега започвам. Да, няма смисъл си търся клуб. Просто не съм играл много на PES. Хераклес Алмео се казва отборът ми, 57 оверал съм. Тук ще вдигна малко шут. Да. Игра с геймпад. Защото без геймпад е доста сложно. Както и FIFA, но все пак на FIFA съм свикнал с клавиатура. Sorry, да, е нормално. Можеше да го направя да съм титуляр в националните, но не искам. Да, ето го моят играч, ако виждате, Николай Колев, така се казва. Також полузащитник. И аз така обичам да играя в тази позиция. Да, все едно. Почти всичко си направих, така 6,5 рейтинг. Само че тук трябва да играя всички мачове и е малко тъпо. И всеки епизод ще играя по един матч. Тренираме някакъв брат. Сега, това няма значение. Да, тук не ми се гледа това. И нека започнем. Ето го. Virtual Pro ми. Да, само на мен ще подат. Така решил треньор, не съм правил нищо. Не. Камера. Vertical White Player. Не знам, айде да пробваме така пък. Не. Та камера не. Аз съм свикнал така. Да, сега ще коментирам матча, макар че не знам какви са играчите. Подаване на Колев и много близо. Бе играч на... Забравих си отбора. Не знам. Тук... Не, просто не мога да го коментирам този матч. Нито на Оцелу знам играчите, нито на моят отбор. Дори на моят отбор не го знам. Ето, какъв гол! Ераклес, да. Колев подаде към Овертун и той вкарва първия гол в матча. На регулар игра, просто до сега не съм играл PES. В смисъл, играл съм, но сигурно половин година не съм включвал дори PES. Тук доста добър гол и прекрасно центриране. Как се смея? Нещо такова. Сега. Надявам се да няма лаг. Снимам сега в момента с 60 фрейма. Да, би трябвало да няма лаг. Така, аз не им знам имена, така че го коментирам този матч. Така... Ще ме пусне ли? Няма да ме пусне. Сега трябва да се открия някъде. Нямаше никой вътре, не знам защо центрира. Повечето работи съм ги направил както и в истинския живот. Удари на
спрях свободни и доспия, всичко. Тук за малко футболист на цел да вкара гол. Доста проблеми в защита имаха при тази атака, но все пак до падение не се стигна. Както казвах, доста неща ги направих, както в реалния живот. Може би не прилича въобще на мен, но нямам много избор. Коса имаше, това беше най-близко до моята. Абе, цена, няма значение как изглежда. Важното е да го развием. Пишете на PES или на FIFA, ако искате. И на FIFA мога да започна. Така, там не е Бикона Legend ми... Ясно. Все едно, тук доста добро спасяване на бучта. И първото по време почти изтече. Ганто, че трябва да ги снимам, както казах, мачовете. Че трябва да ги играя, не ще да ги снимам. Тези съвсем спокойно може да ги стимулирам. Колев сега. Колев измъква се. Подаване и тук топата се отбива защитник и не успя да стигне до нашия централен нападател и така по времето свършва. След гол на на овер някакъв си матч беше. Ние водим един удар, един гол. Да, ето го гола. Доста добре се измъкна Колев, центрира и да, както е. Сега към второто по време. Тяхна топка, лонгбал към мен. Моят не е най-високият, но сега. Сега атака за още в началото на второто по време. Колев. Опитах се да подам, но не успя. Сега добра атака. Тук се сблъскаха Колев и някакъв си там. Центриране! О, добро центриране на Колев. Сега Евертън влиза на място на Ван Миген. Просто не ги знам. Признавам се, даже и този отбор не съм го чувал до сега. И добра атака. Авантаж от съдията. Подаване... не, по-точно удар. Исках подаване, но не ми го даде. Мога се отборник. Пита изстрел, макар че тук по-добре ще да ми подаде между защитниците. И щях да вкарам, но както и да е. Да, кой с клас сам влиза на място на Луис Педро. Оу, верно, че на PES някакви такива дълги ставах. Все едно, все пак топката е в наши играчи. Греда! Гредата спасява от целото втори гол. Доста добре играем според мен. От дефенсив клас сам. Окей. Те по-наш се прибрах. В 60-та минута ще играм двама човека напред. Това няма смисъл. И то в приятелски матч мисля, че е това. Ако не се лъжа, разбира се, може и да не е приятелски. Тук трябваше да ми подаде, щях да центрирам. Тук виждате, измъкна се Колев. Но да, може би го пазиха доста добре. Лъв удар или не? Не. И сега смеят мой играч. Няма да давам на пауза, защото ще дам на пауза до до следващия. Да, чуда се дали да игра още един матч. Този клип не стана много дълго, защото не смениха. Макар че играх доста добре. 7,5 рейтинг, което
изпълнява задачата ми, така да нарека. Yesterday, да, беше ми поставено нещо като цел да стигна до 6,5 рейтинг, аз стигна до 7,5, което за първи матч е добре. Мисля да не снимам следващия матч, макар че доста малък стана клипа срещу Грюнинген. Да, това е било приятелски матч. Сега това ще е първият матч от първенството. И пишете дали на това да продължа или ако искате ще започна на FIFA, което е по-интересно. Но още съм титуляр. И да, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Пишете коментари, оценяйте, посещайте профила. Да, между другото влезна в нов тим, Massive Gaming. Както и да е. И тези клипове първо си мислех там да ги качвам, но не знам, ще видим. И да, това беше от мен. Първият ми епизод на Become a Legend, FIFA PES 12 и чао!